24pari.com е единственият сайт в България, който обединява всички оферти за бързи кредити и заеми на едно място. Нашият критерий за бърз кредит е заем, за който се кандидатства, одобрява или усвоява до 24 часа. Голяма част от компаниите рекламират бързо кредитиране, което е улеснено заради опцията за онлайн кандидатстване и договаряне. Все пак голяма част от клиентите предпочитат личния контакт и биха искали да получат информация от първа ръка. За тези потенциални клиенти от 24pari.com сме изработили специална секция, наречена Офиси. В тази секция ще намерите по-големите населени места в България, където някоя от фирмите за бързи кредити имат физически офис, в който може да се кандидатства за заем. Така имате възможност да направите своя избор на локален принцип, без да е задължително да взимате кредит онлайн. Все пак, в горната част на всяка страница можете да използвате филтъра за подбор на варианти за кандидатстване, сред които са онлайн заявките, кандидатстване по телефон или чрез SMS или подаване на заявление в някоя от големите търговски вериги. Пълен списък на населените места с офиси на компании за бързи кредити може да намерите директно на първата страница на 24pari.com. Удобно, нали? Вземането на кредит до сега никога не е било толкова лесно с 24pari.com.